В момента ви представям прожектор, така наречения пар. Това устройство е най-обикновеното устройство, в което може да съществува късоцилиндрично тяло, вътре с лампа, няма шейна, няма рефлектор, просто само една лампа. Казвам най-обикновено устройство, но то е просъществувало в миналото до сега и смятам, че и за бъдеще ще се работи с това устройство, наречено пар. Тя е профилирана като фарна кола и тази лампа, в зависимост как искаме да използваме, може да се обръща по хоризонтала и по вертикала. Ето тези профили. Ако сте гледали концерти преди 30 години на велики групи, може би сте забелязали, че цялото осветление се състои от пар. Пара се използва освен за концерти, в театъра също, в детските събития. И той както може да се монтира на стена, както може да се монтира на стойка, така може да се монтира и на таван. Това е просто устройство, защото няма ирис, няма фокус, не може да се разфокусира. Но, както казах, това е за мен едно велико устройство. Следващото, което е така наречения френел. Доколкото си спомням, това устройство е измислено още 1882 година от един френски учен. Да, точно името му е френел. И предимно се използва за морските фарове, защото той дава разсята светлина и лещата му е сложно фрагментирана. Докато същото устройство, това вече е PC, е с лещата, тук в случая е плоско изпъкнала, не е фрагментирана, както при френела. Тези устройства, въпреки страхотния напредък в осветлението, аз мисля, че се използват и занапред.